В това видео ще ти покажа важни правила за работа в обекта. Може би вече си запознат с някои от тях, но често именно малките детайли са тези, които правят голяма разлика. Тези правила ще ти помогнат да работиш безопасно и да оставиш отлично впечатление у всеки клиент. Това е първа част от нашите указания – поведение в обекта. Моля, не довеждай външни лица в обекта, включително и деца. Дори да е с добри намерения, това не е разрешено от съображения за безопасност и поради правилата за застрахователно покритие. Ако имаш проблем, моля, говори с ръководството на обекта. Заедно ще намерите решение. Моля, не използвай никакви предмети или уреди в обекта, които не са твои. Това включва напитки или храни, или, например, копирната машина в обекта. Дори и понякога да изглежда безобидно, за клиента това е важна тема. Така показваш уважение и печелиш доверие. Внимавай за силата на звука по време на работа. Говори тихо и избягвай дълги телефонни разговори. Дори и в момента да няма никой, това е част от професионалното поведение в обекта. Така показваш уважение и работиш концентрирано. Моля, спазвай уговореното работно време. Не идвай по-рано или по-късно или дори в друг ден. Часовете са съгласувани с клиента и имат причина. Така всичко протича гладко и добре организирано. Ако имаш важен ангажимент и си възпрепятстван, свържи се с ръководителя на обекта. Ако забележиш някаква щета, моля, докладвай я незабавно. Дори да изглежда малък, моля, не го игнорирайте просто така. Така проблемите могат бързо да бъдат решени, преди да станат по-големи. И това изгражда доверие у клиента. Ако спазвате тези правила, работата на обекта ще върви спокойно и професионално. В следващото видео ще ви покажа още важни правила за поведение на обекта.